Само така. Няма да им се даваш набора. Гледаме размисли и страсти по СКАТ. С кого говори професор Вучков? Всеки си харесва своя идол. Да, въпросът е, че трябва неутралните, безпартийните хора те да кажат. Те са обективните в случая, а не заинтересованите партийци. Виж какво, аман от партийци вече. Разбира се. Те почнаха партийците още при БКП, при социализма. Уж щяхме да се разделим с тях. Сега станахме още по-големи партийци. Докато не се освободим от партизанщината, и вече това е последното ни изречение, за да чуе другите зрители, извинявай, няма да сколаса България. Следващия зрител. Явно днес зрителите са горе, дясно на балкона. Ко викаш? Сега за Жан Виденов ще говорим. Той вече не е в политиката. Слава Богу, извадихме го. Вие кажете как да се отървем от другите. Присегни се, фани го за гушата. Вие кажете как да се отървем от другите. Кажете от вас как да се отървем. Господин Вучков. Да. Благодаря на вашето предаване, че е толкова хубаво. И как може тия простаци от господаря на ефира да така да се бъдете с вас? Не знам, ние само заместваме. Ами, господине, нали, какво значение има това? Понеже така... Благодаря ви, че повдигате този въпрос, макар че той не е тема. Какво значение според вас има това за мен и за моята аудитория? Има ли някакво значение? Питам ви. Не знам. Може би ще ви свалят рейтинга на хубавото предаване. А дали не ми вдигат рейтинга, господине? Вие знаете ли, че отиваме сега към 50-я зрител? И всичките на той балконче! Вие знаете ли, че отиваме сега към 50-я зрител? Браво, браво, браво. Яко си повече летяло, отде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини твори и не чуй майката говори. Това беше от нас за тази вечер. Гледайте ни и утре, за да видите творчески портрет на народните артистки Камелия и Емилия. Кой харчи повече, мъжете или